Възрастни хора. Спрете 9 храни, които никога не трябва да съхранявате в хладилника. Ето защо. Ами ако хладилникът ви тихо разрушава здравето ви всеки ден. Звучи невъзможно, нали? Но в тази студена кутия се крият 9 обичайни храни, които реагират негативно на съхранението в хладилник по начини, за които повечето възрастни хора никога не са чували. Не става въпрос само за вкус или текстура. Става въпрос за опасни химични промени, загуба на хранителни вещества и размножаване на бактерии, предизвикани от съхранението в хладилник. И ето най-страшната част – над 99% от хората над 60 години все още съхраняват тези храни в хладилника, без да осъзнават вредата, която това нанася на червата, сърцето и дори мозъка им. Някои експерти сега смятат, че съвременната мания по съхранението в хладилника може да допринася за увеличаването на хроничните заболявания. Но днес разкриваме истинската наука. В това видео ще разкрием 9 храни, които никога не трябва да съхранявате в хладилника, и простата истина за това как да съхранявате тези храни безопасно. И изчакайте, докато чуете за номер 2 в списъка ни. Може би това ще ви шокира най-много. Всяка точка, която споменаваме, е подкрепена от рецензирани проучвания. Включили сме линкове към всички източници в описанието по-долу. Преди да започнем, споделете ни в коментарите по-долу откъде гледате, на колко години сте и дали сте забелязали промени в вкуса или текстурата, когато съхранявате определени продукти в хладилника. Четем и отговаряме на всеки коментар с персонализирани съвети и препоръки. Не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за нашия канал, за да гледате още подобни видеоклипове. А сега, без да губим повече време, да започнем. Номер 9. Картофи. Ето нещо, което може да ви шокира. Когато слагате картофи в хладилника, буквално създавате токсично съединение. Не преувеличавам. Ниската температура превръща картофеното нишесте в захари, чрез процес, наречен pH, подслаждане, предизвикано от студ. Става дума не само за вкуса. Когато готвите тези охладени картофи на висока температура, захарите се комбинират с аминокиселини и образуват акриламид. Международната агенция за изследване на рака класифицира акриламида като вероятен канцероген за човека. Проучване на Университета на Айдахо установи, че картофите, съхранявани в хладилник, показват 300% увеличение на съдържанието на захар само за 2 седмици. Това е тройно увеличение на количеството захар и се случва по-бързо, отколкото си мислите. Изследователите тестваха над 500 проби картофи и резултатите бяха еднакви за всички сортове. Текстурата също се променя. Ниските температури разрушават клетъчната структура, което прави картофите ви зърнести и неприятно сладки. Чудите ли се защо понякога картофеното пюре има странен вкус? Сега вече знаете, хладилникът ги унищожава на клетъчно ниво. Как тогава трябва да съхранявате картофите? Дръжте ги на хладно и тъмно място при температура около 7 до 10 градуса по Целзий. Килера или дори картонена кутия в килера са идеални. Ключът е тъмнината. Светлината предизвиква производството на солонин, който е зеленото вещество, което прави картофите токсични. Да, токсични. Съхранявайте ги в хартиена торба или кошница, която позволява циркулация на въздуха. Никога не използвайте пластмасови торбички. Те задържат влагата и причиняват гниене. Ето един професионален съвет, който повечето хора не знаят. Съхранявайте картофите далеч от лука. И двете зеленчуци отделят газове, които правят другия да се разваля побързо. Дръжте ги на разстояние поне 3 фута един от друг. При правилно съхранение картофите могат да се съхраняват до 3 месеца. В хладилника ще се развалят за 2 седмици. Номер 8. Хляб. Това изненадва всички. Хладилникът всъщност кара хляба да се втвърдява по-бързо. Звучи обратно, но науката е ясна. Охлаждането ускорява процеса на ретроградация на нишестето. Това е сложен термин, който означава, че молекулите на нишестето кристализират и изтласкват влагата. Изследователи от Института по хранителни технологии са открили, че хлябът, съхраняван в хладилник, се втвърдява 6 пъти по-бързо от хляба, съхраняван на стайна температура. 6 пъти. Те са измерили твърдостта на трохите от хляб във времето и са открили, че хлябът, съхраняван в хладилник, става твърд и ронлив само за 3 дни. Хлябът, съхраняван на стайна температура, остава свеж цяла седмица.
Ниската температура унищожава и естествените аромати на хляба, тези летливи органични съединения, които придават на свежия хляб невероятния му аромат. Те се разграждат бързо на студено. Вкусовите ви рецептори не лъжат, когато хлябът, съхраняван в хладилника, има вкус на картон. Най-добрият начин да съхранявате хляб е в хлебна кутия или хартиена торбичка при стайна температура. Контейнерът трябва да позволява циркулация на въздуха, за да се предотврати появата на мухъл, като същевременно поддържа достатъчна влажност, за да запази хляба мек. Ако не можете да изядете цял хляб за една седмица, ето какво да направите. Нарежете го на филии, а след това го замразете. Замразяването всъщност съхранява хляба по-добре от охлаждането, защото става толкова бързо, че ледените кристали нямат време да повредят структурата. Когато ви трябва хляб, просто сложете замразените филийки директно в тостера. Те ще имат почти същия вкус като свежия хляб. Ключът е да ги сложите директно от фризера в тостера. Не ги оставяйте да се размразят първо. Тогава започват проблемите с влагата. Номер 7. Мед. Медът е може би най-съвършената храна в природата. Той буквално никога не се разваля. Археолозите са открили 3000-годишен мед в египетски гробници, който все още е бил годен за консумация. Но ако го сложите в хладилника, ще го развалите за няколко седмици. Ниските температури причиняват бързо кристализиране на меда. Това не е опасно, но променя всичко в меда. Гладката златиста течност се превръща в зърнеста твърда маса, която не се разтваря правилно. По-важното е, че хладилникът може да внесе влага в буркана с мед. Всеки път, когато отваряте този студен буркан, се образува конденс. Тази влага е враг на меда. Проучване на Националния съвет за меда установи, че медът, съхраняван при температури под 10 градуса по Целзий, губи до 35% от антимикробните си свойства. Това са съединенията, които правят меда естествен антибиотик. Древните цивилизации са използвали мед за лечение на рани. Благодарение на тези свойства, хладилникът ви ги унищожава. Променя се и вкусът. Медът съдържа над 180 различни съединения, които създават неговия комплексен вкус. Хладилната камера причинява неравномерно разграждане на тези съединения. Скъпият ви суров мед започва да придобива вкус на евтин сироп за шербет. Съхранявайте меда при стайна температура в плътно затворен съд. Идеалната температура е между 18 и 24 градуса по Целзий. Дръжте го далеч от пряка слънчева светлина, която може да влоши качеството му. Ако медът ви кристализира, не го изхвърляйте. Поставете буркана в топла вода и разбъркайте леко. Той ще се върне в течна форма, без да загуби полезните си свойства. Ето нещо, което повечето хора не знаят. Цветът на меда показва съдържанието му на антиоксиданти. Потъмният мед съдържа повече антиоксиданти, но съхранението в хладилник засяга тъмния мед по-сериозно от светлия. Тези ценни антиоксиданти са особено чувствителни към ниски температури. Номер 6. Кафе. Любители на кафето, пригответе се. Скъпото кафе, което съхранявате в хладилника, се разваля. Хладилникът е най-големият враг на кафето и ето защо кафените зърна са изключително порести. Те абсорбират миризми и аромати от всичко около тях. Хладилникът ви е пълен с миризми от остатъци от китайска храна, забравено сирене и кой знае още какво. Кафето ви попива всичко като гъба. Ето защо сутрешното ви кафе има странен вкус, но абсорбирането на миризми е само началото. Постоянните температурни колебания в хладилника ви създават кондензация върху зърната. Тази влага предизвиква преждевременно стареене и може дори да доведе до образуване на мухъл. Проучване на Specialty Coffee Association установи, че кафените зърна, съхранявани в хладилник, губят 60% от ароматните си съединения само за една седмица. Маслата в кафените зърна, които съдържат по-голямата част от аромата, се втвърдяват при ниски температури. Когато смилате студени зърна, тези втвърдени масла не се извличат правилно. По време на приготвянето ви остава слабо, безвкусно кафе, което не прилича на това, което трябва да бъде. Правилният начин за съхранение на кафето е в херметически затворен контейнер при стайна температура, но не в какъв да е контейнер, а в непрозрачен, защото светлината влошава качеството на кафето. Идеалната температура за съхранение е между 15 и 21 градуса по Целзий с минимални температурни колебания. Купувайте кафе в малки количества, които ще използвате в рамките на 2 седмици.
Веднъж отворили пакета, часовникът започва да тиктака, кислородът е друг враг на кафето. Някои любители на кафето използват вакуумни съдове, но честно казано, просто да купите прясно кафе и да го използвате бързо е по-добър вариант. Ако наистина трябва да съхранявате кафето за дълго, фризерът всъщност е по-добър от хладилника. Но има уловка, можете да го замразявате само веднъж. Разделете кафето на седмични порции, замразете ги във въздухонепроницаеми турбички и изваждайте само колкото ви е необходимо. Никога не замразявайте кафето повторно. Вредът от влагата при многократно замразяване и размразяване е необратим. Номер 5. Чесън. Чесънът в хладилника е бедствие, което чака да се случи. Не само, че губи силата си, но всъщност може да стане опасен. Нека обясня защо. Това е особено важно за възрастните хора, които разчитат на ползите от чесъна за здравето. Когато чесънът се съхранява в хладилника, започва да пониква. Тези зелени кълнове не само са грозни, но и са горчиви и могат да причинят разстройство на храносмилането. Но това не е най-лошото. Влажната и студена среда на хладилника може да предизвика появата на мухъл върху чесъна. Някои от тези мухълни произвеждат микотоксини, които са сериозно вредни съединения. Изследване на Университета на Калифорния в Дейвис показа, че съхраняваният в хладилник чесън губи 50% от съдържанието си на алисонин в рамките на 10 дни. Алисонинът е съединението, което придава на чесъна лечебните му свойства. Той прави чесъна антибактериален, антивирусен и полезен за здравето на сърцето. Като съхранявате чесъна в хладилника, вие буквално изхвърляте половината от ползите му. Текстурата също страда. Ниските температури разрушават клетъчните стени на чесъна, правейки го кашав и невъзможно да се нареже правилно. Опитали ли сте някога да нарежете чесън, съхраняван в хладилника? Той се превръща в паста, която се лепи по всичко. Съхранявайте чесъна на хладно, сухо място с добра циркулация на въздуха. Мрежеста турбичка или кошница са идеални за целта. Идеалната температура е около 15 до 18 градуса по Целзий. Никога не съхранявайте чесъна в пластмасови или запечатани съдове. Той трябва да диша. Дръжте чесъна далеч от пряка слънчева светлина, която може да го направи горчив. Не го съхранявайте и в близост до печката. Топлината и влажността от готвенето ще го накарат да покълне по-бързо. При правилно съхранение, цяла глава чесън може да се съхрани до 6 месеца. След като отворите главата, използвайте скилитките в рамките на 10 дни, за да се възползвате от най-доброто им качество. Ето един съвет, който ще промени вашия начин на готвене. Чесънът при стайна температура освобождава аромата си по-лесно, отколкото студения чесън. Етеричните масла, които носят аромата, трябва да са течни, а не втвърдени от студа. Ястията ви ще имат значително по-добър вкус с правилно съхранен чесън. Номер 4. Банани. Бананите и хладилниците са комбинация, която води до катастрофа. Сложете банан в хладилника и ще видите как се превръща в черна каша. Но щетите са много по-големи от външния вид. Ниската температура причинява това, което учените наричат увреждане от измръзване. Бананите са тропически плодове, които никога не са изпитвали студ в естествената си среда. Клетките им буквално не могат да го понасят. Клетъчните мембрани се разкъсват, ензимите изтичат и плодът започва да се разпада отвътре навън. Проучване на Министерството на земеделието на Куинсланд установи, че бананите, съхранявани при температура под 56 градуса Фаренхайт, губят 80% от съдържанието си на витамин С в рамките на 5 дни. Те също така спират да произвеждат нови хранителни вещества. Бананите обикновено продължават да развиват полезни съединения, докато озряват. Хладилното съхранение спира напълно този процес. Черната кора не е просто грозна. Тя показва, че естествените защитни механизми на плода са се провалили. Тези кафяви петна са области, където плодовата тъкан е умряла. Мъртвата тъкан може да приюти бактерии и мухъл. Дори ако все още не можете да го видите, съхранявайте бананите на стайна температура, идеално между 56 и 70 градуса по Фаренхайт. Закачете ги на кука за банани, за да не се набиват. Етиленовият газ, който произвеждат, трябва да циркулира около плода, за да озрее правилно. Ето един трик, за който супермаркетите не искат да знаете. Можете да контролирате скоростта, с която озряват бананите. За да ускорите озряването, сложете ги в хартиена турбичка с ябълка.
За да забавите озряването, разделите грозда и увийте всеки стъбло в пластмасова фолио. Това намалява отделянето на етиленов газ с до 40%. След като бананите достигнат идеалната зрялост, можете да ги съхранявате в хладилника за 1 или 2 дни максимум. Кората ще почернее, но вътрешността ще остане в добро състояние. Още по-добре е да ги обелите и замразите за смутита. Замразените банани всъщност правят по-добри смутита от свежите, защото създават кремообразна текстура, без да е необходим лед. Номер 3. Лук. Съхранението на лук в хладилника може би е най-голямата грешка, която хората правят. Увреждането е незабавно и необратимо. Ето какво се случва в момента, в който затворите вратата на хладилника. Влажността в хладилника обикновено е около 95%. Лукът се нуждае от 65% влажност или по-малко. Излишната влага прониква в хартиените външни слоеве на лука и създава идеална среда за развитие на мухъл. Черният мухъл върху лука произвежда афлотоксини, които са едни от най-канцерогенните вещества, известни на науката. Но преди дори да се появи мухъл, ниската температура превръща нишестето в лука в захари. Проучване на Тексаския университет установи, че след 2 седмици в хладилника съдържанието на захар в лука се увеличава с 270%. Това напълно променя вкусовите му качества и свойствата му при готвене. Френската лучена супа ще има вкус на десерт. Текстурата става мека и кашава, защото в клетките се образуват ледени кристали, които ги разкъсват. Когато това се случи, лукът губи способността си да карамелизира правилно. Онези красиви златисто-кафяви лукчета, които виждате в ресторантите. Това е невъзможно с охладен лук. Съхранявайте цели глави лук на хладно, сухо и добре проветриво място. Идеално е килера или мазето. Температурата трябва да е между 45 и 50 градуса по Фаренхайт. Никога не ги съхранявайте в найлонови турбички. Лукът трябва да диша. Кошница от мрежа или дори чорапогащи са идеални. Дръжте лука далеч от картофите. Споменах това по-рано, но си заслужава да го повторя. Те отделят газове, които се развалят взаимно. Също така, дръжте ги далеч от пряка слънчева светлина, която предизвиква покълване. След като нарежете лук, всичко се променя. Нарязаният лук трябва да се съхранява в хладилника в херметичен контейнер и да се използва в рамките на 7 дни. Нарязаната повърхност е уязвима на бактерии, така че охлаждането става необходимо, но цели лук никога не се съхранява в хладилника. Номер 2. Домати. И сега стигнахме до храната, която ще ви шокира най-много – доматите. Истината за съхранението на домати в хладилника е толкова тревожна, че много хора отказват да я повярват, но науката е неоспорима. Изследователи от Университета на Флорида направиха революционно откритие. Хладилното съхранение не само влияе на текстурата и вкуса на доматите. То всъщност деактивира гените им, по-специално гените, отговорни за производството на ароматични съединения. Веднъж деактивирани, тези гени никога не се възстановяват напълно. Дори ако извадите доматите и ги оставите да се затоплят, увреждането е необратимо. Проучването е изследвало над 25 000 гена в доматите и е установило, че температури под 12 градуса по Целзий деактивират стотици от тях. Доматът буквално престава да бъде домат на генетично ниво. Превръща се в червен балон с вода без хранителна стойност. Тук нещата стават наистина сериозни. За възрастните хора доматите са един от най-добрите източници на ликопин, който е мощен антиоксидант, предпазващ от сърдечни заболявания и някои видове рак. Хладилните складове намаляват наличието на ликопин с до 65%. Но това не е просто загуба от 65%. Ликопинът трябва да се съчетае с определени ензими, за да бъде усвоен от организма. Хладилните складове унищожават напълно тези ензими, така че дори останалите 35% стават безполезни. Унищожаването на текстурата е видимо под микроскоп. Между клетъчните стени се образуват ледени кристали, които създават микроскопични пробиви в целия плод. Ето защо охладените домати стават меки и зърнести. Клетъчната структура е разкъсана отвътре, затова трябва да съхранявате доматите на стайна температура, с дръжката надолу. Това предотвратява проникването на влага през белега от дръжката и блокира проникването на бактерии. Идеалната температура е между 55 и 70 градуса по Фаренхайт. Дръжте ги далеч от пряка слънчева светлина, но не ги скривайте в тъмен шкаф.
Те се нуждаят от непряка светлина, за да запазят хранителните си вещества. Никога не съхранявайте домати в найлонови торбички. Те отделят етиленов газ, който трябва да се изпуска. Ако остане затворен, този газ ускорява гниенето. Един гнило домати в найлонова турбичка може да унищожи цялата партида в рамките на 24 часа. Зрелите домати трябва да се използват в рамките на 3 до 5 дни. Ако имате прекалено много, направете сос и го замразете. Варените домати всъщност съдържат повече ликопин от суровите домати, а замразяването го запазва перфектно. Номер 1. Авокадо. Най-важното сме оставили за накрая – авокадото. Това, което се случва с авокадото в хладилника, е престъпление. Унищожението е толкова пълно, толкова опустошително, че в сравнение с него всички други храни изглеждат като незначителни проблеми. Авокадото съдържа над 20 есенциални хранителни вещества. То е един от малкото плодове, които осигуряват здравословни мазнини, по-специално олинова киселина, която е от решаващо значение за здравето на мозъка при възрастните хора. Но хладилното съхранение унищожава тези мазнини чрез процес, наречен липидна пероксидация. Ниската температура причинява бързо окисляване на мазнините, създавайки вредни свободни радикали вместо полезни хранителни вещества. Изследователи от Станфордския университет откриха, че авокадото в хладилника губи 90% от антиоксидантната си активност в рамките на 4 дни – 90%. Тези антиоксиданти, включително витамини Е и С, са това, което прави авокадото толкова ценно за стареещите организми. Те предпазват от възпаления, поддържат здравето на очите и подобряват усвояването на хранителни вещества от други храни. Но ето и най-шокиращата част. Ниската температура не само спира озряването, тя активира ензим, който активно унищожава плода отвътре. Този ензим, полифолоксидаза, е същият, който причинява потъмняването, но в студа той работи извънредно, разграждайки клетъчните стени и превръщайки здравите съединения в горчиви, потенциално вредни вещества. Промяната в текстурата е необратима. Тези гладки, кремообразни авокадо се превръщат в жилави, воднисти разочарования. Мазнините се отделят от фибрите, създавайки мазна каша, която е невъзможно да се смачка правилно. Вашето гуакамоле ще бъде съсипано още преди да сте започнали. Съхранявайте неозрелите авокадо при стайна температура, идеално между 18 и 24 градуса по Целзий. Поставете ги в купа на кухненския плод, а не в затворена турбичка. Те се нуждаят от циркулация на въздуха, за да озреят правилно. За да ускорите озряването, поставете ги в хартиена турбичка с банан. Етиленовият газ от банана може да съкрати времето за озряване на половина. След като озреят, авокадото може да се съхранява в хладилник за максимум 2 до 3 дни, ако е абсолютно необходимо, но загубата на качество е значителна. По-добре е да купувате авокадо в различни стадии на зрялост, за да имате винаги на разположение перфектно озрели плодове. Ако нарежете авокадо и не можете да го използвате цялото, ето един трик. Оставете костилката в неизползваната половина и намажете изложената плът с лимонов сок. Съхранявайте го в херметически затворен съд с парче лук. Сярните съединения от лука предотвратяват потъмняването, без да повлияят на вкуса. Този метод запазва нарязаните авокадо свежи до 2 дни при стайна температура. Разликата между правилно съхранявано авокадо и съхранявано в хладилник е като ден и нощ. Правилното съхранение запазва мазнините, които стимулират мозъка, поддържа кремообразната текстура и запазва всички тези хранителни вещества, които борят стареенето. Тялото ви ще ви бъде благодарно. В крайна сметка, истината за хладилното съхранение е била скривана твърде дълго. Тези 9 храни представляват $1000 изгубени за хранителни продукти и неизмерима загуба на хранителни вещества. По-важното е, че те представляват пропуснати възможности за по-добро здраве. В нашите златни години всяко хранително вещество е важно, когато се борите с стареенето, поддържате когнитивните функции и оставате здрави. Не позволявайте на хладилника да саботира усилията ви, съхранявайте тези храни правилно и възвърнете пълната им хранителна сила. Вашето тяло заслужава само най-доброто, а сега знаете как да му го осигурите. Сега искаме да чуем от вас, коя от тези храни ви шокира най-много и дали сте я съхранявали в хладилника в продължение на години, без да знаете за вредата. Споделете с нас вашите преживявания и мнения в коментарите по-долу.
Обичаме да ги чуваме, благодарим ви, че ни гледахте.